Върви си един човек по брега на морето и изведнъж намира запечатана бутилка. И казал той, това е запечатана бутилка. Вътре сигурно има някой дух. Какво се правиш в такива моменти, бе? Май трябваше да се търка бутилката. Започнал той е нашият да търка бутилката. Търкал час, търкал два, но няма дух. Бесен, понечел да хвърля бутилката. Изведнъж се чул бавен, скучаещ глас. Извади тапата, бе. Тапак. Лети змеят горянин и крещи. Демокрация! Плурализъм! Прозрачност! Забелязала го баба Яга и клати неодобрително глава. Горкият пак ще е приял с депутати.